Аре бе, качи ли си? Какво става? Качва се. Аре, до кога ще чакам? Ще чакаш. Аре бе, какво направи? И... готово. Качи ли се? Качи се. Хайде! Павел Колев и Ицака, кой ти каза, че ще влезем през вратата? Ей, забрани времето не харча, живота е игра, открива себе си играча. Павел Колев и Ицака, кой ти каза, че ще влезем през вратата? Ей, забрани времето не харча, живота е игра, открива себе си играча. Чака да гето актьорчето може да рапва без ноти, без тон. Сърцето му тупка в ритъм по няколко пъти. Ема Стоун бие ги 2 на 0, обращалка 3 на 2. Нема нужда от бербато, злата ни подба. О, играчи по-голям съм от Любо Ганев. Всички цветове ги знам за разлика от Чарли Танев. Синьо, сиво, лилаво, бяло, зелено, червено, кафяво. Вкарвам голове от всякъде, тъч, юста, дясно, ляво. Павел Колев и Ицака, кой ти каза, че ще влезем през вратата? Ей, забрани времето не харча, живота е игра, открива себе си играча. Павел Колев и Ицака, кой ти каза, че ще влезем през вратата? Ей, забрани времето не харча, живота е игра, открива себе си играча. За да пестам до топа, мога на влога, мръдни се. От 0 до 100 за година, ютубър гадина, пази се. Иска да бъдеме заедно, само че гледам, че леко е вкисната. Не знаех, че мога да има по-гадни неща от косата на инстанта. О, добиче, запознахме се, на здраве. Съм не съм на сън или пак съм наяве. Играчи е си най-добре, цай си 360. Чичо, пачо, не видим, се видим когато се видим. Павел Колев и Ицака, кой ти каза, че ще влезе през вратата? Ей, забрани времето не харча, живота е игра, открива себе си играча. Павел Колев и Ицака, кой ти каза, че ще влезе през вратата? Ей, забрани времето не харча, живота е игра, открива себе си играча. Търсят ме като Пикачу, за да ръкъпъра конечу. Ако пак ни товарят направо, ги пращаме на мотикария. What are you talking about? Хаштаг Netco out. Дадох реплей скандал. Много ли имам? Двойно съм дал. Боли ма фара за твоята допара. Боли ма фара за твоята допара. Боли ма фара за твоята допара. И за дара. Боли ма фара за твоята допара. Боли ма фара за твоята допара. Боли ма фара за твоята допара. Е, конечу. Какво стана? Ехе! Какво бе, колко гледани? Милиони! Да бе. Хайде! Бах ти играчите!